българските народни танци е вплетен духа на народа. Те въплъщават в себе си преклонението пред природата, оцеляването през робството, ентусиазма на славните борби за освобождение и независимост. В днешното издание на предаването «Знаете ли как?» ще ви запознаем с една малка част от българския фолклор, представена от танцов ансамбъл «Иглика» към ОДК Пловдив.
Водена от безграничната си любов към бързите и динамични шопски, вълните северняшки, тракийски, варненски и македонски хора, пловдивчанката Венцеслава Еленска неуморно пренася традициите и фолклора през годините. Откъде се зароди любовта към народното творчество и народните танци? Като народно творчество, мисля, че в малко по-късно време, като имам предвид, че с танцово изкуство се занимавам от съвсем малка. Много често ме питат от кога, особено малките деца. Аз казвам, няма да ви кажа на колко съм години, обаче като махнем първите 6, е все в танци. Но определено смятам, че дължа пътя си на професионален хореограф и на човек така, който заобича танците и фолклора, на първия си учител, с когото имам шанса все още да поддържам връзка, да бъде на наши концерти, и смятам, че оттам тръгна. Иначе семейството винаги ме е подкрепило, аз така имам шанса и щастието да съм глезено дете на две къщи. Всеки един мой мерак да се занимавам с нещо е срещал от тяхна страна много голяма подкрепа и мисля, че така се получиха нещата. Като съжалявах, че в малко по-късно време моите родители споменаха, че някога рода на майка ми са го наричали гайдарите. Ако това може би знаех по-рано, може би щях там да задълбая малко, защото на всеки така, поне аз така си мисля, че му идва една интересна тръпка да разбере аджиба. Може би нищо не е случайно в този свят и има от някъде нещо, но това е. Общо заето оттам тръгва. Хващам се за думите професионален хореограф и затова веднага питам, кое е българското хоро или танца, което всеки българин наистина трябва да знае? Ами, моето мнение, това е ръченицата. Аз съм севернячка, но тракийската ръченица винаги ме е вълнувала най-много. Танца с много душа, с много емоция, с много заряд и мисля, че дава и на човека, който я гледа, и на човека, който я изпълнява, голямо удоволствие, голямо преживяване. А какво е съотношението между труд и между талант, за да може да се получи един наистина добър танцор? Сега, това е максима, която, честно казвам, аз лично не съм се замислила, защото започваш да правиш нещо и си отдаден на това, което правиш, и не гледаш колко труд си вложил, за да се получат нещата. Колко талант, ако говорим за конкретен човек, има, ако започва той сам да го тегли, мисля, че загуби нишката с реалността. Но мисля, че без труд, какъвто и талант да притежава човека, много трудно би могъл да се реализира. Питам това във връзка с онази познатата максима. 98% труд и 2% талант. Съгласна ли сте? Не съм съвсем съгласна, защото ако е в такъв малък процент таланта, упоритостта, мисля, че ще го засенчи. Тогава отиваме малко в една амбиция, която избива в друга посока, според мен. Таланта трябва човек да го носи в себе си и да не гледа процент. Не е тайна, че фолклорните танци влияят добре на сърцето, подпомагат и координацията. Въздействието на хората върху организма е подобно на това, което имат динамичните видове спорт и съвременните балети и аеробика. Изобщо, танците осигуряват необходимото физическо натоварване, за да подсигурят един пълноценен здравословен начин на живот. Освен това, народните танци създават отношения между хората, сплотяват ги, защото в тях човек участва както с духа, така и с тялото си. А кога става късно един човек да започне да се занимава с танци, ако наистина иска да продължи и да стане наистина професионален танцор? Като имам предвид, че за съжаление танцовото изкуство в професионалната сфера като изпълнител е така присъщо на младостта. За късно, може би все пак в ранна младежка възраст, най-късно би могло нещо да се получи, пак като говорим, че таланта трябва да е на лице. Какъв тип хора можем да наречем кошмара на хореографа? Има ли такива? О, как да няма? Кои са те? Ами, кошмара на хореографа в добрия смисъл на думата е, например, един музикант. Защо? Ако обаче не ти партнира в работата. Аз обаче такъв кошмар не съм преживяла. Държа да кажа, че
в своята практика съм имала невероятния шанс да работя с изключително талантливи музиканти, защото и на моите хореографски капризи има кой да откликва, а и най-вече в партньорството си, в работата с децата, намираме много добър баланс и много добър тандем изграждаме, защото корепетиторската работа изобщо не е работа за подценяване. А можем ли да направим една квалификация, какъв тип хора искат и имат желание да танцуват народна музика? Мисля, че са разнородни по тип, по вид хора. Има хора, значи ако тръгнем от това, че българският танц или по принцип танца себе изявява един човек, изявява неговата визия, неговата същност, неговата емоция. Мисля, че когато един човек се изявява с танца, той има точно това нужда и е по-отворен да го прави. Но пък има и други хора, които, да речем, концертите, изявите навънка, извън залата, не са им толкова по сърце, но самият танц, тях много ги топли. И имам такива и малки, и големи, които предпочитат да се занимават и да танцуват в залата, което вече е танца за тях самите, а не танцувайки, танца е за тях и за другите. Може би така мога да го кажа. Това ли е мотивацията на вашите ученици? Че ще се покажат и ще дадат нещо от себе си или имат друга мотивация? Като имам предвид, че при нас децата по принцип идват много малки, а и не само, да и на друга възраст, там вече нещата по друг начин стоят, но тези деца, които идват малки, на 6, на 5 навършили или 6 години, там смятам, че и малко от вкъщи им дават така посоката да се запишат при нас, а всичко останало вече тази магия, която става нашата спойка между децата, хореографите, музиката, танца, това го правим в залата. Малко е, как да кажа, малко е прекъсната нишката, която отвътре носят децата и тяхното първично желание е танцово, и то български народни танци да танцуват. Мисля, че тук малко сме го прекъснали, мисля по обясними причини, просто живота ни е друг. Какъв е съвета, като казахте деца и според вас най-добрата възраст, която трябва да започне едно дете да се занимава с танци? Аз не мисля, че можем да кажем, че има определена възраст, която непременно тя е най-добрата. По-скоро изхождам от мястото, където искаш да танцуваш. А ако искаш да се занимаваш с танци за свое удоволствие, а те всичките са и процент свое удоволствие, но не гониш този тип изява, която примерно в концертиращите танцови състави предоставят тази творческа изява на сцена, конкурси, турнета, мисля, че няма възраст. Но ако трябва да стигнем до технично ниво, което така да им даде професионална реализация по-нататъка в танцовото изкуство, като всяко друго изкуство, мисля, че в по-ранната възраст е по-подходящо да се занимават. В тази връзка, говорейки за всичко това, кой е първия съвет, който давате на учениците си, когато дойдат? Това зависи от възрастта, но най-често казвам, научете се да слушате и гледате. Защото танцовото изкуство, когато го освояваш, най-напред трябва да се научиш да го възприемеш с сетивата си, за да можеш да го причупиш през себе си и да го направиш по възможно най-добрия начин. Венцеслава Еленска разказва, че радостта от движението, от техниката, от това, че се учиш, завладява желаещите и ги съпътства през цялото време, докато танцуват. И въпреки, че в народните танци съществуват най-различни и сложни стъпки и движения, се оказва, че не е толкова трудно човек да се научи да танцува. Необходимо е само желание. Бихте ли ни разказали как протича една ваша репетиция? Отидването и какво следва после? Това наистина е интересно, любопитно за всички наши зрители. Ние имаме като хореографи задължителни моменти в обучението на децата. Всяко начало на репетицията започва с поклон. Това е един ритуал, който така, от една страна е поздрав учител към ученици, ученици към учител. Естествено, ако има и гост, поклона се изпълнява и към него. И като имаме предвид, че поклона е финалният жест към публиката, може би, освен, че трябва да се научиш да танцуваш, трябва да се научиш и да уважиш аплодисмент. Затова
Всеки един наш час започва, всяко едно наше занимание започва и завършва с поклон. Пожелавам добро настроение, добре дошли и готови за поклон. Внимавайте! След поклона, в началото на репетицията, започваме с екзерсис. Този екзерсис, неговата цел, задача е движенията да раздвижат децата, тези упражнения, които се изпълняват в екзерсиса, да им тренират координация на движенията, ориентация в пространството. Много от упражненията в екзерсиса са за физическа издръжливост. Глезени полупалци, първа успоредна позиция, долу ръцете, два акорда, готови. И раз, десен крак. Бързо, бързо, бързо. Десен, десен, десен. Отделяйте пръсти. Отделяй пръсти с ниски колена, прескоци. Прескоци. Високи колена. Горе, горе, горе. Долу. Чукчета. Пружиниране. Прикликни и чукчето от приклекнало. Обрати пружинки. Раз. Достатъчно. Лостове, готови. Трета позиция, прибери корема и стегли хубаво тялото. Ръцете предпочитам да останат в страни. Готови? И раз, два, десен крак. Раз, два, три, четири. Страни. Два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Стоп. Казах, че предпочитам ръцете да останат в страни. Готови от начало? И раз, два, десен крак. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, стегни крака. Четири. Вярна посока. Достатъчно. Раз. Клякане, първа позиция, готови. И раз. Сега додолу. Раз, два. Хубаво изтегли тялото. Четири. Раз. Втори път. Раз, два, три, четири. Ставаш за два. Лост страни, втора позиция. Не вдигай пети. Раз, два, три. Нагоре полупалци. Втори път. Раз. Сега внимавай дясна ръка нагоре, лява надолу. Раз, два, три, четири, без пружиниране. Слушай музика за четири такта и ръцете и краката завършват движението. Три, четири, раз, трета позиция, раз, додолу. Раз, два, три, четири, ставаш без завъртане. Два, още веднъж. Раз, два, три, стани за два такта. Раз, два, смяна леви отпред. И раз, два, три, четири. Раз,
Още веднъж. Раз, два, три, четири. И край на упражнението. Раз. И едва тогава започваме да градим танцовите движения със съчетаването на различни танцови елементи. Комбинациите от танците трябва да бъдат изиграни и, разбира се, целта на всяко едно занимание се следва до край. Кой танц ще се отработва или кой танц ще се изучи. Имала съм случаи, когато съм давала възможност и учениците, ако това е така, в времето не ни притиска за някакво участие конкурс, сами да кажат, днес искаме това да танцуваме, това да работим, защото мисля, че независимо, че обичат да танцуват всичко, което им предлагаме, те все пак си имат любими танци. А има ли времетрайне, което не трябва да се надвишава, защото, примерно, учениците повече от това не могат да понесат? Тъй като ние в общински детски комплекс сме преди всичко учители, изпазваме разпоредбите като учители, имаме нормативи, че всяко едно дете може в седмицата да поеме 4 часа спрямо възрастта си, ако е малко, естествено, на по-малки, 35 минути от първи, втори клас, както са в училище, 40-45 минути. Тоест, за една седмица ние можем да работим с всяко дете не повече от 4 часа. За мое съжаление, пък и за тяхно, бих казала. Всеки знае, че народните танци са част от живота на българския народ. В тях се крие цялата история на страната. Когато човек танцува или просто наблюдава, може да усети всяка една стъпка, всяко едно движение. И това прави танца още по-красив и още по-истински. А неравноделните ритми, размери на хората и ръчениците създават чувство за ритъм. Правили ли сте сметка, броили сте колко ученици сте са минали през вас, на какво сте ги научили? Аз броя цървулчетата, които давам в края на тяхната официална не кариера, бих казала участие в ансамбъл Иглика, но конкретно на въпроса, честно казано, май не съм никога броила с колко деца съм работила и с колко възрастни хора също. Защото не е важна бройката, а това на какво ще ги научите? Аз преди малко казах, че може и да не съм, но аз работя това, защото исках да го работя. Имам невероятния шанс да го правя вече толкова години. Осъществих детската си мечта, осъществих младежката си мечта. И ако не трябваше да броим децата в залата по други изисквания, колко днес са в залата, колко не са, никога не бих броила с колко хора съм работила. А тези цървулчета, за които споменахте, какво е това? Това е един много вълнуващ момент за всички ни в ансамбъла. Една идея, която се породи съвсем спонтанно през 1997 година, защото тогава завършваха 11-ти клас децата, с които аз стартирах в Пловдив като хореограф и с които за един кратък период от време страшно много се сближихме и мисля, че направихме един много съществен принос в творческата история на ансамбъл Иглика. И когато те завършваха, просто за мен като млад човек, като млад хореограф, много ми се искаше да, освен всички спомени, които имаме от залите, от концертите и от всичко, което свързва танца, да има някакъв сувенир. И обикаляйки си казах, какво да взема, влизам в магазина и съвсем случайно наистина и казвам си, тази случайност може би съвсем не е била толкова случайна, видях чифт малки сувенирни цървулчета. И идеята просто мигновено се появи, купих такива цървулчета, надписам, между другото аз имам едно, което мога после да покажа, надписвам и двете цървулчета с името на детето и годината, в която то завършва. Купуваме една красива малка кутийка, която моето послание е, че цървулчето го поставяме в кутийката с спомените от ансамбъл Иглика. Едното цървулче вплитам в един огромен сплит вече, както някога са сплитали нашите баби и чушките и чесън и лук и какво ли не, но при нас този сплит вече има над 100 цървулчета. Те носят имената на децата, които са отдали много време в танците за почти цялото си детство. И така мисля, че това като един жест се превърна като един желан, една желана оценка всеки един от тях. А ние правим такъв бенефис всяка година на всички дългогодишни
танцори на ансамбъл Иглика, защото първо те са получили, ние сме получили и всички много сме се заредили. Следващото издание на предаването «Знаете ли как?» ще ви покажем как ансамбъл Иглика се подготвя за новия си концерт, който е на 29 март. Бъдете с нас, защото народните танци са проява на духовната култура на народа и поради тази причина страстта ни към тях е разбираема.